Едно от най-големите предизвикателства при отглеждането на ориз е жътвата. Поради специфичната технология, площите обикновено са силно преовлажнени, което налага използването на по-специална техника. Истинското решение на проблема идва от Interagri в лицето на зърнокомбайн New Holland модел CX8090. Оризопроизводителят от село Труд, Георги Кутев, едва от 3 години отглежда азиатската култура, но вече се убедил, че за да прибере бързо и качествено реколтата си, му трябва точно такъв зърнокомбайн. Абсолютно вирижен, в смисъл предни полувириги, оборудване вътре с абсолютни износоустойчиви части, защото ориза е много абразивна култура, специални барабани за овършаване, специална техника за ориз. Един от задължителните елементи за машината при работа на такова поле са веригите. Моделът CX8090 е оборудван с метални. Тяхното предимство пред гумените е, че се самопочистват в процеса на работа и зърнокомбайнът може да жъне безпрепятствено и на много кален терен. Моделите CX8090 са с максимална мощност от 490 конски сили. Прибиращата машина е с хидростатична трансмисия с 4 скорости с преден мост с блокаж на диференциала. Освен това с усилен, регулируем заден мост и развиват максимална скорост на движение 40 км в час. Зърнокомбайнът може да е окомплектован специално за прибиране на ориз с подемен цилиндър на хедера, допълнителна защита от проникване на кал в предния мост и бункер и елеватор с абразиво устойчиво покритие. Затова и Георги Кутев решил да прибере реколтата си от ориз точно с този зърнокомбайн. Надрената в него технология с 4 барабана осигурява максимално ефективно овършаване и създава голяма инерция за гладко преминаване на растителната маса по съкратен маршрут вътре в машината, както и щадяща обработка на сламата без разчупване на стръковете. Благодарение на двигателите Курсор с система за селективна каталитична редукция EcoBlue, моделите CX8090 напълно отговарят на стандарта за емисии TR4A. Този тип двигатели се характеризират с 10% по-нисък разход на гориво, както и значително понижение на въглеродните емисии.